Здравейте, немилости! Днес сме се събрали екипа на NoBlink, за да ви разкажем за един проблем, който имаме в момента. Чак проблем? Добре, не би го нарекла проблем, по-скоро някаква промяна. Промяна, породена от непредвидени обстоятелства. Този период е много труден за нас. И точно за това имаме нужда от вашата помощ. Та драма ще ме умори. Общи глупости, имаме нова Facebook страница и нов сайт. Това е. По същество, Facebook страницата ни, NoBlink, ще бъде спряна на 4 февруари. Затова правим нова страница, която се казва NoBlink New. Сега отлете във Facebook, ако не сте във Facebook, а ако сте във Facebook, просто влезте в търсачката, напишете NoBlink New и дайте палец на нашата нова прекрасна страница. Или цъкнете линка отдолу в описанието и то ще ви отведе на новата ни страница. Май има и още? Сайта ни, noblink.media, също ще спре на 4 февруари. NoBlink.bg, сайтът. Меката на късото кино стартира, така че може да влезете и да гледате всичко, което сме имали на стария сайт, плюс нови неща през цялото време, безплатно, както знаете. Сигурно! NoBlink.media става NoBlink.bg. Супер! Добре, че YouTube и Vbox не се променят. Бетон съм! А вече имаме и Instagram. NoBlink.bg. Да въобщим. Харесте новата ни Facebook страница NoBlink New. Елате на новия ни сайт NoBlink.bg. Ама YouTube и Vbox са си същите с пол. Имаме вече Instagram. И... Не видите българското кино!